И аз на времето като ученик събирах си мисли от най-различни професори, философи, Лао Це, не знам кой, Конфуций. И когато Конфуций стигнах до едно место там, го изпърлих. Целувай ръката на противника си до тогава, докато ти се отдаде възможност да я отрежеш. Ето някакви мисли, които те учат да бъдеш лицемер, да бъдеш дворичник. Нема полза от тия мисли. Добри мисли, но са човешки, разбираме. Не се впечатлявайте, защото не знаеме той, който ги е говорил. Ти превеждаш от френски, нали там? Това от френски, Ромело Ролан. Да. А знаеш ли, че тия френски писатели и просветители са били най-големите безбожници, оттам тръгна безбожие, от Франция. И когато става чудото в Лур, френските писатели, най-известните френски писатели, почват да пишат против Бернадет от Лур, че всичко е лъжа, че това е измама, че Франция е полудяла, подмамили са ги мошеници. Мошеници, а то е действителен случай. Но и това момиче е видяло Света Богородица като една госпожа, но се е било, не е виждало добре, намажи си тук пръстите с пръст, помажи си очите и е прогледнала и започва да стават чудеса. И сега Лук съществува там, ходят хората, аз съм свидетел на едно момиче от Майя, беше парализирана, от тук я закараха нейните родители в Лур. И тя казва, и ние видяхме парализирани хора. Първо ги преглеждат така минават лекари, специалисти, разглеждат им, виждат им диагнозите, узаконяват ги и там има такъв като басейн, нещо от тази същата вода, където момичето некога си е намазвало очите. Парализиран, кожа и кости, пускат го, изваждат го, слагат го и той почва да скача. Ние го видехме с очите. А тия велики писатели, френски, казват, това е лъжа, това е измама, тя постела, ама нощно време, нали, и носили печени такива кокошки, нощно време и носили печени кокошки, тя ела нощно време и понеже постела много, нали, Беларуса, Бернадета, постела по една седмица, нали, само на вода и така и Бог я употребява. Така че тия писатели имат мъдри мисли, но не се знае те какъв дух носят. Затова си четете тук Евангелие. Ако тая мисъл, която я намираш, това писател, съответства с Евангелието, с идеята в Евангелието, да, добре, съгласен. Но тук има нещо, че още малко и ще почне да прегръщаш дърветата, нали, да обичаме дърветата, природата, нали, в тия мисли има нещо там, защото ние сме част от природата и така нататък и Петър Дънов ще пристигне и ще каже, вие в миналия си живот сте били дървета, сега сте еди какво. Разбираш ли ми какво ти говори? Да. Не се въодушевявай от тия велики писатели. Знаеш ли какво казва Маяковски? Не е важно какво е казал Маяковски. Важно е, че Маяковски се е самоубил. И в него е имал дух на самоубийство. Знаеш ли какво е казал Хемингуей? Хемингуей, не знам какво е казал, но накрая се е самоубил. Какъв дух е имало в Хемингуей? Вражески. Дух на самоубийство. И затова не се обличайте от тия велики мислители, ако това, което говорят, нали, съответства на Евангелието, на евангелската мисъл, приемайте. Ако не, не се впечатлявайте. Не се впечатлявайте, защото се обличате и лукавия има пипала. Димитър Куличев казваше, лукавия идва от изток с лъжливи религии. Много хубави неща, но лъжливи религии. Идва и от Запад. От Запад с много лъжливи учения. Идва от Запад с християнски лъжливи учения.
че ние трябва да сме на штрек. Ама еди, кой си американец казал? Може да е казал. Ама какво е казал Исус? Това е ван сигурна. Добър, да се изправиш. Господи, благодари ми, че ни прави тази вечер, вечерна молитва. Вярваме, Господи, изповядваме, че в този малък храм и ни чакаш тук, за да изсрещнеш с нас, да ни говориш чрез Твоето вечно Слово, да ни насърчаваш, да ни ободряваш, да ни освещаваш, за да бъдем годни за Небесното Царство. Помогни ни, Господи, така да живееме, че да придобиеме Божията благодат и Божието благоволение, за да можем да чуем Твоя глас, Господи, че ни призоваваш по име и казваш, дойди, на малко си бил верен, над много ще те поставя хлеб, предоставя господарите. Това очакваме, за това се събираме, за това се молиме. В крайна сметка да бъдем там, където си ти, Господи Исусе Христе, където обеща на апостолите, а ти обещание си отнася ти за нас, в дома на отца ми, в много обиталища, отивам да ви приготвя място. И като ви приготвя място, ще дойда, ще ви взема, да бъдете при мене и аз да бъда с вас. Затова се молим още тук, на тази земя, бъди с нас. Амин. Бъди с Твоя Дух, Христовия Дух да бъде в нас, с нас. Бъди в домовете ни. Бъди в църквите ни. Бъди в работата, където работят моите братни и сестри. Там в работните места е по-трудно, защото работят между атеисти и безбожни. Но ти бъди с тях, Господи, помаги им, ръководи ги, пази ги, бронирай ги, за да можем да устоим до край. Да, и сега те молим, Души Святи, ти да ръководиш това събрание. Амин. Ти да не дадеш сила и благодат за хваление, за молитва, за слушане, за говорене, всичко да бъде според Твоята воля. Да, благодариме ти, славиме ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклонно името ти. Амин. Амин. 134. По име знаме Господ, възлюбените свои, молените ешепо, сега се слушва Той. От всеки род и племе, Той свои чада знай, с любов ще ги приеме от цели земен край. Той мило ги нарича, избраних своя служба до живот. С вяра той се вижда и слово то се чуй, тъй крепна те в надежда, приема жизнен струй. Така ги той с надежда на верность.
да бъдем Боже Троя, на Твоя свят народ и сред десница Твоя, ни води в този живот. 5-5-9. Свят да съм желая. Свят да съм желая, всякога освят, спаса да позная, както съм познат. Чист да съм и почист, до сърце и рук. Следващата врата, 230. Аз ще ида при Исуса скоро сега, Той ме вика, слушам с веселба. Не ще ме остави, не ще се забави, но с любов ще ме приеме скоро сега. Той ме вика, слушам с веселба. Ще се моля на Исуса скоро сега, търсеш Неговата благодат. Благодат Той дава, дава без забава, зная, че е милостив и аз за това търся Неговата благодат. Ще живея за Исуса, ей, от сега, считам службата му свобода. Сам Той ме покава и ще ми помага, и чрез Неговата помощ аз от сега, считам службата му свобода.
ще работя за Исуса, ей, от сега. Ще съм в лозето му като слуга. О, да бъда верен, верен и полезен, ще работя за Исуса, ей, от сега. Ще съм в лозето му като слуга. 5-6-3. Щом пътят пред тебе се вие в мъгла, запей нагоре тръгни. Исус само остави най-светла следа и каза след мене върви. Запей тръгни с алилуя, амин. Запей алилуя. И вярвай, ще стигнеш върха. Дори лъвове да те следва така, напред ти върви, не се бой, защото със силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей и тръгни с алилуя. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И пътя в затвора дори да върви, за вярата ти се хвани. Спомни си за Павел и сила тогас, как Бог беше с тях всеки час. Запей тръгни с алелуя, амин. Запей алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И данаю в мрака затворен сам бе, но вдигна нагоре ръце, защото в роба не беше самин, до него бе Божия син. Запей, тръгни с алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И в огъня трима близнака така, че пламъка мигом се спря, защото и царя видя там самин, че с тях беше Божия син. Запей и тръгни с алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. 566. Чудната реча. Аз зная една много чудна река със свята целена вода. Тя тихо тече и блести като сълза. Познаваш ли тази река? О, душо, побързай сега при тази целена вода. Водата тече през Божия храм. Тъжни брегове, ликувай без сърце, където премине тъж чудна река, спасява от грях и беда. О, душо, побързай
вече през Божия храм, повярвай, милимата. Потокът е чист и водата добра, лекува от грях засегна. На болните здраве, на слабите мощ, живот влива тя ден и нощ. О, душо, побързай сега, при тази целебна вода, водата тече през Божия храм, повярвай, милимата. Спаса Христа, кръвта му свещена проляна за те, спасява от грях и от зло. О, душо, побързай сега, при тази целебна вода, водата тече през Божия храм, повярвай, милимата. И който е жаден да дойде да пи, душа си от грях да уми. А който приеме Христа от сърце, ще Божието лице. О, душо, побързай сега, при тази целебна вода, водата тече през Божия храм, повярвай, милимата. 710. Жадуваш очищение.
радост цял ще те облей. Аз потъвах в греха, мрака на бездната, скъсан, мръсен, опетнен, от благодат лишен. Но Исус сега готов, чу моя жалък зов, сам простря ръка към мен и бях спасен. Той ме спаси и опрости, когато аз бях калта, сам пострада. Той ме крепи и мир дари, все друго ще отлети, но той стои. От когато виждам там, агнет за мен заклан, ум, сърце, живот, душа, не му ще принеса. Аз пред него ще лежа, кротък и ниш простан, с песни вечно ще слугувам на Христа. Той ме спаси и опрости, когато аз бях калта, сам пострада. Той ме крепи и мир дари, все друго ще отлети, но той стои. Ви, които сте в беда, гледайте на Христа, той с любов ще ви държи сред бурните вълни. Той морето сам смири, каза му да мълчи, и умилно днес зове да ви спаси. Той ме спаси и опрости, когато аз бях калта, сам пострада. Той ме крепи и мир дари, все друго ще отлети, но той стои. Втората глава на Деяния на апостолите. Мъже израелтяни, изслушайте тия думи. Исуса на Назорея, мъж засвидетелстван пред вас от Бога, с сили, чудеса и личби, що ги Бог стори чрез него, между вас, както и сами знаете. Него по определената воля и предведение Божие предаден, вие хванахте и след като приковахте с ръце на беззаконници, го убихте. Но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя не можеше да го удържи. Защото Давид казва за него: винаги виждах пред себе си Господа, защото е от ясната ми страна, за да се не похлатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, и още и плътта ми ще почива в надежда. Защото ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще допуснеш твоя светия да види тление. Ти ми си дал да позная пътищата на живота и ще ми изпълниш с радост чрез
лицето си. Мъже, брате, нека е позволено да ви кажа смело за патриарх Давида, че той умра и биде погребан и гробът му е у нас и до днес. А бидейки пророк и знайки, че Бог му беше със клетва обещал от плода на чреслата му да въздигне по плът Христа и да го постави на престола му, предвидя и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в ада и плътта му не видя тление. Тогава Исуса Бог възкреси, на когото всички ние сме свидетели. И така, той след като биде възнесен с Божията десница и прие от Отца обещанието на Святаго Духа, и для това, що вие сега виждате и чувате, защото Давид не възлезе на небесата, но там говори, рече Господ, Господу Моему, седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове под ножи на нозете ти. И тъй, нека здраво знае целият дом Израил, че тогава Исуса, когато вие разпнахте, Бог направи Господ и Христос. Като чуха това, на сърце им стана умилно и казаха на Петра и на другите апостоли: какво да направим, мъже, братя? А Петър им рече: покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа. Защото на вас е обещанието за вашите деца и за всички далечни, които би призвал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелствуваше и ги прикамваше, думайки: спасявайте се от тоя опак род. И тъй, които приеха на драго сърце, думите му кръстиха се и се присъединиха в понеден около 3000 души. И постоянстваха в учението на апостолите, в общуването, в хлеболомението и в молитвите. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса и лишби ставаха чрез апостолите в Йерусалим, а всички вярващи бяха заедно и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стока и разделяха ги между всички, всеки му според нуждата. И всеки ден единодушно престояваха в храма и, преломявайки по къщите хляб, хранаха се с весело и чисто сърце, като хвалеха Бога и като бяха обични на целия народ, а Господ всекидневно прибаваше към църквата такива, които се спасяваха. Амин! Амин! Проповеста на апостол Петър в храма пред народа. Вие виждате този Петър, който три пъти се рече от Христа. Сега него обвиняваше убийците. Вие го разпънахте, вие го убихте, а Бог го направи да бъде глава Господ и Христос. И така, които повярваха, кръщаваха се и към църквата се прибавиха още 3000 души. Това считаме, че те проповядват, че това е времето, когато се е родила Христовата църква. Сега може би е 3 милиарда, а може би и повече, и не знаем, ако се преброят християните в Китай, там където са гонили, преследвали, в Турция, в Сирия. Не знам дали чухте, дали разбрахте и знаете, че в Сирия и Турция стана едно земетресение, където на мен беше казано, че загинат 100 000 души.
а по официални данни турците казват, че са 60 000 и сирийците 40 000, така че горе-долу са там. Но малко преди да стане това земетресение на един от градовете, който беше опустошен, 14 християни, повечето са били разстреляни и тълпите са викали смърт на християни. Това ви го казвам, но да знаете, че Господ не се шегува. Сега идва да си очисти сметки, че дойде пак, но не да го разпъва. Не да го разпъва. И една от причините е, тия, които крещат и викат смърт на християните, да ги изповедават тия. Защо смърт? Какво искат от християните? Защо смърт? Какво ми направиха християните? Откраднаха ли ви, убиха ли ви, излъгаха ли? Какво ви направиха? Затова нека враговете на Христос да знаят, че ще бъдат положени под краката му всички врагове, без изключението тук. Той, докато положа враговете ти, подложи на краката. Може да крещат, да викат, да имат бомби, ракети, каквото и да имат, да знаят, че живота им и техния, и мой, и техния зависи от Него, когато Той каже. И така Христос беше проповядван и първите думи, които каза апостола, да направят хората. Какво да направи, братя? Покайте. Първите думи, с които започва Йоан Кръстител, беше покайте се. Идете, творете дела, достойни за покаяние. Покайте се. Покайте се, казва апостол Петър, Исус казва покайте се. И така, покаянието, да кажем две думи, изисква изповядване на греховете и оставане. Защото много хора изповядват греховете си, но не ги оставят. Те си признават греха и си продължават от същия дух. Грехът трябва да оставим, да бъде оставен, за да може да се променим и да бъде това така наречено ново рождение. Човекът да стане ново творение. Човек, който не обича греха, който мрази греха и е станал нов човек, ново творение, каквото се изисква от Евангелието. Новото творение не може да бъде ново, ако не се роди от Божия Дух. И затова ще чуете по много църкви да се подправят за ново рождение. Човекът да се новори отново. А той се ражда от Духа, когато се моли. Когато вика към Бога, ние пеяхме тук тия песни, радост цял ще те облее. Моли се и радост цял ще те облее. Това новорождение докарва една голяма радост от човека. Святи Дух посещава човека, изпълва го с сила, изпълва го с радост, изпълва го с присъствието и невярващите не могат да разберат това. Нали? Имах помазание, имах присъствие на Святи Дух, имах благодат, имах сила. Каква е тая сила? Каква е тая благодат? Какво е това? Какво е това? Каква е тая радост? Тая радост е присъствието на Святия Дух в човека. И той ни носи мир. Присъствието на Бога ни дава мир. И може човек, който парадира, че има Святия Дух, а няма мир, кара се с хората, крещи, вика, нали, знаете, казва всеки, вики хубаво да бъдат далеч от вак, така да аз и от Святия Дух и да почне да се кара слово. Трябва да имаме мир в душите. Има и мир. Трябва да има радост в душите. От каквото и да става около нас, ние трябва да се радваме. Когато стана земетресението на Перник, аз бех на село и бех на стълбите там и ми изпълни голяма радост. Къщата пука и се клати, а аз се радвам. Господи! Слава да бъда! Жив си, Господи! Не знам защо. Не бой се, няма да ти падне къщата. Аз се раз,
пука се на няколко места, там би чуя, знае. Но стои, тя е, може би на 150 години вече тая къща, но стои. И така радост цял ще ви облее. Тана им умилно от тая проповед, тана им умилно на тия жители на Йерусалим, които сигурно са викали, разпни го, разпни го, разпни го. И тия, които се покаяха, 3000, а после ще се покаят още 5000, избегнаха меча. Те избегнаха меча, защото останалите бяха пометени след там колко 40 няколко години, 70-та, 69-та, 70 години, 70-та, 1 милион и 100 хиляди по данни там на някои еврейски писатели загинали в войната с Рим. Всички тия, които са викали разпни го, са били разпънати и са били избити. И така след това църквата продължи да съществува и хората си събираха и си раздаваха имотите, продаваха имотите, раздаваха стоките, които имаха търговците и ги разпределяха на всеки гост според нуждата. От тук другарите комунисти са вземали този стих и са си направили техното комунистическо учение на всеки гост според нуждата. Аз бех командирован в едно село, в един колхоз близко до Одеса. И там ме събраха се около мене селените. Милите беха купили един електрокар и викат, абе не работи, вика, бе не работи. И я викам, я да видим дали не работи, дай тук един кабел. И чихах там към кабела, викам, ето бе работи, дигам там, ама иначе не работи. Дигнете капака, дигна капака. Ма как ще работи, бе? Батерията ми е суха. Та батерия трябва да се зареде. А, ще я зареди, ще той председател на колхоза, вика, ще поседи още една година и ще го бракува. Кой ще занимава да зарежда батерия? Абе, ще извикате специалисти от Одеса, ще дойда, че ми задевам, ще ви заредат батерията и ще работите, няма да носите на ръце. Но другото, което ме заобиколиха там техникарите, техните, нали, колхозниците, и ме питат пред техния, както наричаха тази, някои други руски. И при вас ли комунизъм е на всеки го според нуждите? Ами викам, при нас е като при вас, при нас е дошъл от вас, как може да бъде? Е, вие го вика, това нашия председател на ТКС-то тук, получава, вика, 20 рубли надница, а на нас ни дава по 2 рубли. И вика, на вас толкова ви е нужда, са вика. Аз имам по-голяма нужда и затова трябва да получавам. Вика 20, а вие по 2 трябва да получавам. Те се обадиха другите. Абе, не го занимавай човека, бе. Много добре знаеш кой е при тех и при нас, това е също. На всеки го според нуждата. Единият има нужда от 1000 лева надница, другия има от 100 лева, а пък за тия там от ТКС-то трудоден по 0,7 от трудоден и то е по няколко стотинки. Така че не го направиха както трябва. Ако беха го направили така, според нуждите на хората, нещата щеха да върват, защото са по Библията. А те хитруват, взимат един стих от Библията, правят си учение, обаче искат да измамят хората, както Митко Дяволчето му викаха от Стърдел или там на обучение, някакво обучение в Горна Малина и той заспал през зимата на топлото, заспал и Митко, какво? Абе спиш бе, еби заспало ми се. И ти вика, няма да знаеш какво да обясниш там населените в Стърдел. Абе ще има обясна бе, ще им обясня.
Кажи им сега, ти кажи какво значи АПК. АПК значи три малапа, 300 зяпа. Това значи. И мени се хората там, но казали го, изпълнили го. Мито дяло читали и го изгорили там от техното, от техния колхоз и всеки от техници. Така е, три малапа, 300 зяпа. И затова не върви. На всеки го според нужда. А ако ние сме поставили да разпределяме на всеки го според нуждата, какво ще направим? А те точно това са правили. По-натам ще чуем за Анали и Сапира, като стигнем до тех и те решиха, че трябва да скрият малко. Ако бяха казали истината, нищо страшно не имаше да стане. И така те се събираха и Бог обаче потвърждаваше с чудеса, лидби и знамения. Всичките техни проповеди се потвърждаваха с чудеса, лидби и знамения. И ние ще разбереме следващия път, като си събереме в събота за едно такова чудо и изцелението на този парализиран човек. Когато апостолите Петър и Йоан показаха злато и сребро, ние нямаме, но това, което имаме, това ти даваме. А те имаха нещо, което можеха да му дадат. Имаха помазанието на Святия Дух. Амин. Затова ние виждаме някои разочарования на някои хора, които използват името на Святия Дух, използват името на Исус, но не се получава. А то не се получава, защото няма това помазание. Те не са го приели както трябва, не са се очистили както трябва, не са се покаяли, не са оставили греха. Живеят си в греха, ходят си на църква, пеят, радват се, слава на Бога, но греха си е в тях. И когато дойде време на изпитание, не се получава. Не се получава. Защото не сме се очистили, не сме го приели както трябва. Не сме се новородили. Ако Божия Дух е в нас, нали миналия път ви казах, пастир Русинов, веднъж в една проповед каза, ако Божия Дух е с вас, във вас, дори да мълчите, нищо да не говорите, около вас ще стават хора и ще казват има Бог. И аз съм свидетел на такъв случай, когато мой колега там скочи и вика, има Бог! Защото беше ожилен. Беше ожилен от Святия Дух. И така, аз вярвам, че всички тук, които сте дошли, сте приели Бога, приели сте Святия Дух. Кръстените, ако има някой, който не е кръстен, да се кръсти, защото е важно това да прощават тия проповедници, които ги слушам, проповедат там по телевизията на Белев. Кръщението е само едно така свидетелство, че ние сме новородени и сме изпълнени Святия. То е само свидетелство за призвора. Кръщението е много важно. Защото по евангелските църкви не се прави това, както в православната църква, те го считат, че това е обряд. Ма не е обряд. Всяка дума има значение. Свещеника пита кръстника. Отричаш ли го от Сатана? Отричам го. Три пъти. Отричам го. Отрече ли го от Сатана? Отрекам го. Три пъти. И след това, съединяваш ли го с Христа? Съединявам. Съедини ли го с Христа? Съедини го. Тия думи стоят в небето. Те са запечатани. Този човек е отречен от Сатана. Той е съединен с Христа. И в небето е съединен. Името му е записано в книгата на живота. Затова е важно хората да бъдат кръщавани. Тук Димчо ще ви каже,
Сестра Райна знае за Мартин. Бащата е дякон. Дядото е пастир. И Мартин не е кръстен на 39 години. И сега е станал будист. Нагълтвал се с наркотиците, тръгвал и по други пътеки. Еми, така това е положение. Но защо ме го кръстихте, бе? Защо го чакате да стане на 50 години, за да се кръсти? Защо чакате? И тук е грешката на протестантите. Детето не може да бъде кръстено, защото то нищо не разбира. Детето всичко разбира. Ама всичко. То разбира още утробата на майка си. Когато Света Богородица поздрави Елисавета, тя казва, какво стана? Младенецът заиграл в утробата. Това младенец е чул поздрава на Света Богородица, на Дева Мария. Значи разбира. Не знам дали знаете, но евреите вярват, че децата им се зачита греха още докато са в утробата на майките си. Това го вярват евреите. И затова казват на Исус, кой е съгрешил? Той ли? Или родителите му да се роди сляп? Нали? За слепо родение. Когато стига. А ние сме го вирали това. Нали? За слепо родение. Дали родителите са му съгрешили, или той е съгрешил, когато е бил в утробата на майка си, да се е родил сляп. Какво разбира еврейското момче, че трябва да го обрежат на 8-я ден? На 8-я ден какво разбира? То влиза в завет с Бога. Така и християнчето, което е отречено от Сатана и е съединено с Христа, вече е в завет с Бога. Отделен е въпроса, защото на мен е специално баптистските пастири са ми казали, е, добре, да, ама и Тодор Живков е бил кръстен като дете, па стана комунист. Ами ако Тодор Живков се покая и се обърне, неговото кръщение си стои пред Бога. И ние не знаем дали па Тодор Живков не се е покая. Защото сега чух от некъде, че той е искал да отиде в някакъв манастир и е стоял в манастира сам. Известно време може да се е покаял. И може да стане някое чудо, да се очудиме, както казва Дуайт Муди. Три неща ще ме очудят в небето. Първото, че аз влизам там в небето. Второто, че ще търся много велики християни, които ги няма там. Много велики хората са ги издигали до облаците, а те ги нямат. И ще ти очуда и на още едно нещо, че за някои хора, които съм бил абсолютно сигурно, че са за ада, те са там. Защото са се покаяли. Преди да издъхнат, са се покаяли. Избикали са към Бога и са се покаяли. И затова сега е времето, няма нужда да чакаме края на живота си, а сега трябва да се покаям. И затова ни е даден и този мирен Бога. И вие го взимате, трупате ги, раздавате ги, но не го четете. От време на време четете го този мирен Бога и вижте къде се намираме. Къде се намираме? Така църквата в Йерусалим се увеличаваше, прибаваха се много хора всеки ден. Всеки ден се прибаваха към църквата, уния, които се покаяваха, вярваха и църквата растеше, за да стигне и до наше време, за да бъдем и ние в същата тая църква. Има един стих, където Бог казва, че ще отнеме духа си от Израел и ще го даде на друг народ. И този друг народ са се лъгали много народи. Германците се мисли, че те са този народ, който Бог е отправил евреите и е избрал германците. Руснаците и те си мислят, че те са този народ. Руснаците са този народ, който Бог е избрал и те ще възстановят, нали, новия рай на земята.
Но и българите, за съжаление, са проповядвали, имало една сестра, Патриков, не знам дали е. Абе, каква беше тая жена на времето, дето преди 9 септември са тръгвали и тя ги е пророчите. Баба Бона. Баба Бона, да. Баба Бона. Нейни последователи са проповядвали, че той е избран народ, е българския народ и че българите сме, нали, най-древния народ от първите векове, нали, българите са били евреи, па китайците са направили стената заради прабългарите, за да се пазят от прабългарите, да нас нема намези там по Китай. Толкова велики сме били българите. И така, този народ е Църквата Христова. А Църквата Христова отнема Господ Духа от Израел и го дава на Църквата Христова. А в тази Църква Христова влизат евреите, ето, първите жители на тая, нали, граждани на тая държава, църквата, са евреи. 3000, 5000, те са първите. Но след това идват и гърци, и римляни, и византийци, и турци, и араби, и българи, и германци, и руснаци, и украинци. Всички сме в това царство на нашия Господ Исус Христос, дай Боже, до край да устоим и през вечността да бъде в Неговото небесно царство. Амин. Амин. Така, ако имате някакви да прослави Бога, молиме се, дали пък има резултати, като се молиме, или само се молиме, а няма резултат. Има ли някой, да сме се молили, той да е получил изцеление, благословение? А? Няма. Ами аз благодаря на Бога, че доста време прекарах в това заболяване. Тая почивка ми се удължи доста. Али брат Теяр от Германия имаше видение и сън, че аз слизам от Лове и казвам, ох, изборих се, отивам малко да си почина, една врата се отваря, аз слизам тая стая, отивам на почивка. И като се разболях, това отговарям на тия, които ме питат. На почивка съм, брат Яри видял, че трябва да почина. Ама вика да не е големата почивка. А, не съм тръгнал до там още. И така Господ ми даде да си отпочина, продължава да ме атакуват разни атаки и болести и затова ми се замисли сърдете, обаждат ми се по телефона, моля ми се да дойдеме у вас, да дойдеме да се помолиме, дойдете тук, дойдете там на другото събрание, дома не идвайте. Идват дома, докарат ми вирусите, натоварват ме и си отиват. Да прощават тия, които им казвам, не мога да ви приема вкуша. Моля ви се. Съгласен съм и вие ме съжалете ме малко, нали? Защото се възстановявам, оправя се, добре съм, айде отново. Благодаря му все пак, че на тия години, на тая карам, знаете, 90-та си годишни година, съм на крака пред вас. Благодаря на Бога. Не съм го очаквал, че ще стигна до 90. Не са го очаквали и моите врагове. Те са чакали отдавна, са искали да го ликвидират, не са успяли. Много от тях си заминаха. Не се радвам, но на времето още бех ученик, си спомням, не знам, по телевизията даваха един холандец, който беше в
около 120 годишен. И го питат, какво забележително нещо може да ни кажете за вашия живот, след като сте стигнали 120 годишна възраст. Ами казва, това е забележително за мен, че аз имах много врагове. Но благодаря на Бога, че всичките ги надживях. Имах много врагове. И тогава съм го запомнил и си мислех, абе, дали не съм и аз като него. Защото ми се явяват много врагове, още от малък е много врагове. Без причина идват врагове, ето и сега врагове. Петър Велев е и тук е толстоист. Не съм и помислил да съм толстоист, да ставам толстоист. Ели някакъв друг. Бог да ги помилва всички тях, Господ да ги докосне, да приемат Исус и да станат наши брати и сестри, всичките ни врагове. Брати и сестри, моля ви да се помолите в молитва Бог да ме изпълни с дух на покаяние. Ваша сестра Надежда. Дух на покаяние. Коленичи, сестро, сама в твоята домашна стая и почваш да се молиш и казваш, Господи, искам да си спомня каквото съм те оскърбила, откакто се помня до днес. И тогава Бог ще ти даде дух на покаяние. Ще ти даде твоя дух на покаяние. И ще започне в живота ти да ти припомня къде си грешила, какво си правила, кого си обидела, кого си оскърбила, откъде си откраднала. Всичко. И когато стигнеш до днешния ден, накрая кажи, и каквото мисля, че не е грях, но в твоите очи, Господи, е грях и това ми прости. И тогава ще бъде изпълнена с мир и радост. Тогава ще дойде тая радост в сърцето ти и имай предвид, че Бог няма такъв грях, който ти да си извършен и той да не ти го прости. Но не се срамувай от Бога да си кажеш и ония грехове, които са срамотни. Защото Господ ги знае и чака да ги кажеш. Така че ние се помолиме, но ти трябва да го направиш това покаяние и тая молитва за покаяние. Ние се молим, Боже, дай молитва, дай дух на покаяние на тая сестра. Сестра Надежда. Брата и сестри, моля ви да се молите за мен, за спокоен сън, тъй като от миналото лято вечерно време започва да се чува тръкане и пукане в стаята от различни предмети и мебели, а в стаята няма други хора и често пъти изпитвам страх. Няма сестра Елена, хора, но има някаква книга, има нещо, което дяволът си го изисква. Нали? Казвал съм и слушал като брат Русинов на времето. Една сестра имала такива преживявания и е сънувала, че нейния в нейния апартамент е дошъл дявола и е казал, мога ли да забия тук едно пиронче на стената, нищо друго. Ами да, може. И той забил пирончето. След това си закачал шапката на пирончето и седнал отдолу под шапката. И тя започнала да го говори. В името на Исус заповядам ти да напуснеш. Заповядвам ти в името на Триединия Бог. Напусни дома ми. Няма да напусна. Напускай, бе. Няма да напусна, пазна си шапката.
ще ми разреши да си забия пирогчето и да си сложа шапката и сега си я пазя. И така ние разрешаваме на дявола, пускаме го в къщата си и после го пазим, ама той не иска да излезе. Тогава не иска да излезе. И затова, сестро, огледай си къщата, виж си библиотеката, покани брат Димчо на гости, той ще ти прегледа библиотеката и ще изхвърли сигурно две чанти, които са за буклука. Защото, щом той има нещо във вашия вход, във вашия дом, трудно ще го изпъди. Ние предупреждаваме, изхвърлете книгите, безбожните книги от домовете си, богохулните книги от домовете си. Изхвърлете петолъчките, изхвърлете другите знаци на магьосници, на окултисти. Изхвърлете ги. Един ден и аз чувах нещо, че се пука се, тропа се в хола, няма никой. И казвам, Господи, и всичко съм изчистил. И се помолих вечерта и казвам, Господи, ако има нещо, което какъв е това, ето тропа тук изхова. И виждам един черен, черни дрехи. И казвам, че негрите са лоши хора, но и той черен, и дрехите му черни. И коленичил, коленичил там на раквата. Аз пъдо раквата ми глава. И той ми тропа. Сутрита ставам и почвам да гледам книгите. И намерих една книга. Живота на Исус Христос. Е на Господ Исус. Живота на Исус Христос. И като я отворих, и като започнах да я чета, пълни лъжи, глупости, къде е ходил в Индия, в Сирия се е учил да прави магии, да изцелява болни. И това нещо ми е подарено, живота на Исус Христос от някого и съм го служил там в библиотека. Не е друга книга, а на Исус Христос. Изсвърлих я, изгорих я тая книга и тропането спря. Разбрахте ли ми какво трябва да направим? Очистете домовете си, бе хора. Очистете домовете. Добре. Друг има ли някой, за който да се моли? Кажи, брате. Ами, да се молите за мен. Горе-долу по същото време, когато на тебе така ти стана това нещо, една седмица по-късно и аз от тогава насам съм като ударен с парцал. В работата имам работа дължина и нямам сили, нямам... Главата е пълна матилка, да? Моля Господ да ми открие какво е това нещо. Простил съм на всички... Милост Господи за брат Иван. Добре. Панчо, краката добре ли си? Да. Добре. Слава на Бог. Благодаря на Бога. Да. Слава на Бога. Ви добре. Криси и Розаля. Брате и сестри, да се помолим за сестра Розалия и за Кристина, за Йосиф и Хилда и Зелма, за сестра Петка в Добрич и за свещеника в Добрич, който го атакуват магьосници. Ние сме се молили за него. Той е започнал да служи в църквата, нали казах и милия път, като отиде до църквата и му прилушава и не може да влезе в църквата. И намирал там пред разни бърсоти и пред църквата, ние се молихме, това прилушаване му изчезна. Сега обаче му става лошо в дома му. И той предполага, че пък магиосниците атакуват дома. Нали, писанието казва на празна клетва Бог не изпълнява, на празни клетви на магиосниците няма да се изпълнат.
но явно той има допуска нещо и в дома му. И така ще молим и за сестра Петка и за този свещеник, който се казваше Мариан. Мариан, той ни благодари, че след като сме се молили за него, вече влиза спокойно в църквата и си служи в църквата и няма проблеми. Обаче пак има проблеми вън от църквата. Това е за сестра Петка от Добрич, за семейството на брат Мирослав, за Гергана и двете и дечица Илия и Мария. Господ да ги опази. Да ги опази. Те ходят ту на една църква, ту на друга църква. На всяка църква искат от тех такива да се кръщават втори път. Това протестантите го изискват. А това не е правилно. Не можем да се кръщаваме втори, трети път. Ние вярваме в едно кръщение за опрощаване на греховете. Край. Дали сте се кръстили в католическа църква, дали в протестантска, дали в православна, не се кръщавайте втори път. Не се кръщавайте. Аз се молих за себе си. Аз съм кръщаван втори път. В 50-та на църква и то в течаща вода, там в Бояна, в Бир, такъв, нали трябва да е в течаща вода. И се молих на Бога и Господ ми отговори, кое кръщение е важно, Господи, пред теб. И Господ ми отговори. Първото, където и да се кръсти. Първото кръщение, верно е, че протестантите не ги отричат като православните, не им читат тия неща, които православните го правят, не ги помазват, а само потапят го в водата и аз те кръщавам. Вярваш ли, че Исус си Божий? Вярвам и аз те кръщавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Вярвайте и че Той е кръстен. Има един случай на едно еврейско момче, което било умирало, е много тежка болест. И там слугинята на тия евреи, католичка, им е казала, бе, кръстете го това дете, Бог да го изцели, бе. Много деца, като са болни, кръстат ги и те оздравяват. Али в пастор долу, Камарти, ми е казвала баба Радка, нейният син е припадал. Припадали и когато вика го кръстихме и той изповтял нещо, казал така и се оправи. И детето се оправи. Да се помолим за Кристина да спре алкохола и цигарите, брат Явор. Кристина... Красимира! Красимира, не е Кристина. Красимира, прав е Панчо. Красимира. Вие знаете, че неговата дъщеря и пуши и пие. Господ да й помогне. И тя трябва да направи усилие. Да намрази цигарите и да намрази алкохола. Да намрази цигарите, да ги смачка, да ги свърли и тогава Господ освобождава. Ще се помолиме сега, нека се изправиме за брат Иван, друг има ли някой? Благодарим и ти, че имаме тая възможност. Ден и ми нощем да идваме при тебе за помощ, защита, подкрепа, за изцелени. Молиме те, Господи, които сме събрани в това място в Твоето име, прегледай живота ни и каквото сме ти съгрешили с думи, мисли и дела, съзнателно и съзнателно и несъзнателно, молиме ти да ни простиш. Амин. Молиме ти за тази сестра, която иска да й дадеш дух на покаяние и тя има, иска нещо много важно. Изпрати дух на покаяние и да изповяда греховете си.
да бъде развързана, освободена и целена и да наследи вечен живот. Амин. Милост Господи, да краси мира Господи, освободи от цигарите, освободи от демона на алкохолизма, намри ги тия безве да напуснат тук душата и тялото и тя да бъде наистина свободна. Амин. Защото ако някого ти освободиш, той става наистина свободен. Молим ти, Господи, за сестра Милена. Ето тя има усещане, че някой пука тропа и тя не може да спи. Ние те молим да й помогнеш да откриеш на нея или на някой около нея, баща и майка, роднините, или на някой от нас, каква е причината и този дявол да напусне, да напусне дома й. Да напусне стаята, където живее и тя да спи спокойно. Молим те, Господи, за тия тук събрани в този списък над 300 души, ние сме ги изповядвали често. Сега ги издигам пред Теб, Господи, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш, да ги разбереш, да ги освободиш и да им дадеш мир и радост и спокойствие. Слава да бъде името Ти. Смири се за нас. Амин. Отче святи и праведни, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. Души святи, със силата си, със огъня си и изцерявай. И премахвай главоболя. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай слух, уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай бели дробове. Амин. Изцерявай черни дробове. Амин. Изцерявай бъбръци. Амин. Изцерявай генитали. Амин. Изцерявай кости и стави. Амин. Изцерявай, Господи, различни зависимости на алкохол, на цигари. Мили се, Господи, на нашите родини, нашите приятели, които са около нас, които са вързани с различни нечестиви духове и следват. Господи, не могат да се отърват. Помилвай ги, Господи, смили се за тях, слава да бъде любита Ти. Молим Те сега, благословени и помилвени. Ние желаем да Ти се помолим с молитвите, с които Твоя Син е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един усъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светаво и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас
при Понтия Пилата, изстрадан и непогребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на прощение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Молим те, Господи, за брат Иван, освободи го от тая немощ. Моля те, да го помилваш, да го благословиш, ако има наследствена обремененост, отърви го от нея. Ако има срещу него клетви, магиосничества, разруши ги, Господи, и го освободи, и му дай здраве, сили и живот. Помилвай го и благослови го и цели го. Амин. Има ли видение? Има, да. Искам да ви кажа, понеже в събота се случи така нещо, което ме накара да се замисля, и ще ви кажа. Общите видения за църквата ще ги казвам на всеослушание. Ако има видение за конкретен човек, ще идвате и ще ме питате и ще ви кажа. Има видение и ще ви го кажа лично. Това е и за защита срещу проклятия и молитви на магиосници, които искат да съсипат хората. Да знаете, вече от тук нататък така ще бъде. Това е защита и за вас, защита и за мен, и защита и за брат Петър. Сега, за тези хора, чието имена сега няма да кажа, защото брат Петър ги спомена, но за всички тях и тия, които искат благословение, изцерение и каквото и да било и освобождение от алкохола, Господ ме е освобождавал от жестоки пороци. Не можех да се освобода, повтарям го много пъти, но го казвам и сега. Не можех да се освободя и викам, изкрещях буквално: Господи, не мога сам, помогни ми. И оставих нещата. И след 2-3 дена усещам, че нищо няма. Просто всичко е изгоряло. Ето за... Има хора от алкохол, наркотици, какво ли не, това се лекува, като ти признаеш, че си слаб и не можеш. И Господ те среща и те освобождава. Така че това е видението за събранието, което има. Това е за всички хора буквално тук от събранието. Кой какво тежнение има, вика: Господи, помогни ми, не мога сам. И през нощта съм се молил и съм виждал как ангелите пристигат. Викам: помощ, креща, викам: помощ, телата ми на помощ. И пристига едно ято ангели и кацат и край. Няма нищо. Светват ми фаровете, буквално не мога да спя. Почвам да се моля, не се гордея, не казвам, не схваля, де, но започвам да се моля и не знам кога съм заспал. Или чета Библията, или нещо друго. Който не може да спи, чете Библията, моли се. Знаете ли какво благодат? Сигурно сте го изпитали. Огромна благодат. Колкото ги споменеш, както брат Петър вика, че ги споменава, почва по един, един, по един, един, по един. Всичко изчезва, летиш, заминаваш. Поисках си нещо, получих го веднага. Исках да се кача на изтребител и да полетя във въздуха, затварям си очите, виждам изтребителя, качвам се в кабината, излитам с изтребителя и започвам да правя виж пилотаж. Нито съм пилот, нито съм никакъв. Обаче ми изпълни желанието. Край. Благодаря на Бога за всичко. Друг, някой, има ли някакво откровение?
и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Слава на Бога. С родовете ни. Амин. Дарим ти. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. Да, Господи. В град София. Амин. Да, Господи. Цяла България. Слава Амин. На Бога. И по целия свят. Благодарим ти. От сега и до века. Амин. Амин. По време на отричането виждах, че нека прах пада от небето, нека прах, от нека пожар, ще знам какво означава това прах, да ни пази Господ, бял прах. Господ да бъде с нас, молете се за християните по целия свят, защото виждате какво става.